Благодаря, господин Председател. Уважаеми господин Кирилов, репликата ми е към Вас. Тя има няколко основания. Първо, казахте, ще говорите само правно. За съжаление, объркахме форумите. Тук на първо четене се говори за целта на един законопроект. 4 месеца във Вашата комисия правно не можахме да проведем този разговор и към това Вие носите лична отговорност като председател на тази комисия. Не само това, не изпратихте за становище законопроекта към правната общност, за да могат да кажат това, което са имали предвид и които са могли да кажат като критики по правната техника за целта, която преследваме. Аз твърда, че правната техника е коректна и не касае само летище София. Ако говорим за летище София, защото касае и него, припомням ви, че за летище София специално парламентарната група на БСП юни месец внесе проект на решение, с което да спре тази процедура, защото тя е вредна, защото е непрозрачна, защото не трябва да се случва. Вие го отхвърлихте. И понеже уважаем колега казва, нищо не е вярно, ще ви дам, колега, както мотивите ни към онзи проект, така и стенограмата от казаното тук, за да знаете, че ние за летище София сме се произнасяли много пъти, ще произнасяме още. А този законопроект цели да предотврати цялостната тенденция на тази легислатура, която вие правилно споменахте, и за законите за приватизация, и за закона за държавната собственост, които бяха ветирани, които бяха няколко пъти обсъждани и които гледат само едно. Държавата колкото по-може да се отърве от дружества, които в икономическата и държавническа логика са печеливши за нея. И затова може да има само 2 критерия, и те въобще не са правни. Едното е, държавата не се занимава с управление на държавното имущество, просто е досадно, а другото е, иска да облагодетелства някой. И тъй като не вярвам, че не ви се занимава с управлението, тъй като сте се вкопчили за него с всичка сила, привилегирован втората. Господин Жарков. Благодаря ви, уважаеми господин Зарков. Втора реплика. Втора реплика, господин Данчев.